Държавният департамент на САЩ официално прекрати финансирането на 139 гранта, възлизащи на общо $215 милиона. Сред засегнатите е и България, където е спряна субсидията от $1,7 милиона за програмата за медийна грамотност BMEDIA-WISE. Новината беше съобщена чрез публикация в социалната мрежа Х, бивш Twitter, от Министерството на държавната ефективност, ръководено от предприемача Илон Маск. Според информацията, решението е взето от държавния секретар на САЩ Марко Рубио. Проектът BMEDIA-WISE в България е реализиран в партньорство между Pointer Институт, Американския университет в България, Фондация Заедно в час, Медиапул, БГ и Европейския център за правата на ромите. Спряното финансиране засяга и други държави, сред които Великобритания, Узбекистан, Молдова, Бразилия, Беларус, Мавритания, Тунис и Ливан. Сред отменените проекти са $5,2 милиона за борба с дезинформацията в Обединеното кралство, $2,5 милиона за гражданска ангажираност в Узбекистан, $2 милиона за устойчивост на редакции в Молдова, $1 милион за защита на договорни работници в Бразилия, $2,4 милиона за креативно съдържание срещу дезинформация в Беларус, $1,7 милиона за независими медии в Европа, $900,000 за инициативи за женска самоорганизация в Мавритания, $750,000 за подкрепа на мигранти и домашни работници в Ливан, $740,000 за феминистка инициатива за свобода на изразяване в Тунис. Решението предизвика реакции в международните среди и постави въпроси за бъдещето на американската помощ за медии, демокрация и права на човека.